И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Ачи Съвсем. И това е Hero Zero. Така. И тук малко подобрих това усмивката. И нищо не стана. То Юан 33, той нарочно така ми е взел името. Но както и да е. Така. Дуели. И то съм победи сигурно. Ух, на майко. Оле! Аз съм го убил. Сега мората е монети и предмет. Такъв този предмет. Тъп. Аз имам по-готини очила. Бетон. И така, и който иска да влезе отбора, да ми пише по скайпа. И така. Днес какво ще ви обяснявам. Да, и това са го повишавам. Така, съм на мисия. Окей. И ще се върнем докато стане мисията. И ето, че се върнахме и мисията ми е готова. Сега, вече не са на първо място геймърски в отровните пълнички. Сега да видите кои са. Опа. Ето ги геймърския тим. 4. И вижте какъв е отбора. И аз искам да съм в тях, няма много искам. И гледайте. Пак вижте моят скапан отбора, майко стара. Опа, стане по-хубав, като добавя това тъп тъпет. Поне това се изглежда хубаво. Това тея да мога по-криво да ги няма. Пък вижте ги тея. Гледайте. Членове да... Кой е 220? Кобра 86. Само това ли? Само това! Бах ти тъпото майна. То му слабо такива силен. Ще се махна дрехти. Така е. Отровните пълнички. 2-2-2-3-2. Това е най-силен. Бах ти тъпите дрехи, майна. Колко живот има. Малей. Гледай го му отбор. Гледайте пък съветника. Вижди гъве злоб. Вижте аз къв съм. Но има някакви рядки джапанки. Пък аз имам рядки обувки. Така, да спим срещу някой. Да, който иска да влезе и да ми пише. О, ес! Умирай, ма! Ес! Рейн 331. Мале! Рядък. Но си знаеш, че те очила са рядки. Но пак се е бия. Какво? Както да.
тръгна с този отбор. И пах отбора, майна. Лидера! Оле, аз искам го бия този лидер. О, да! Лидерът го отрепах. Защо към магазина? Нови стоки. Една поличка си хупа снаряди. Уха! То кола на як. То кола са го купим, то са го продадем. Даем повече кръв. И така. Как да? Окей. Я видим те снаряди какво правят. Дуели. Покажи героя. Лидер към ми. Ей, много силен бе. Така. Ще загубиш, ще получиш 24 слава, 27 монети, ще загубиш слава. Окей. Чакай. Само... Много помня какви цифри бяха. Така... Унищожителите. Приятели. Оле! Браво. О, рядки очила. Много ми маха. Сета. Окей, отбор. Оф, много съм тратил. Още 4. 300 нещо. И така, и това беше от мен и довиждане.